Здравейте на всички! Днес ще играем една игра, в която трябва да я познаете всички вие. Да. И тя е Happy Wheels! И да, хайде да играем. Ами, чакайте че аз исках да игра на левелите. Ами, тук да си напиша само Кики. Така. Да бе, това е, няма да го пиша, защото не ми трябва. Ами, къде се е? Ботълфлип, ще играем Ботълфлип. Ботълфлип, да! Батълфлип, Та сега. Това съм го играл май. Или пък не. Май не съм. Така, сега трябва да метнем шишетата. И нека започваме така. Хоп. Дуп, мадафак. Не. Чакайте, че нещо ми лага много. Не! Добре, това беше много смъртено. Това е много яко, бе. Как се правите? Добре, хора. Ето така ми е по-удобно ли да игра, как? Абе, чакай, искам друг ниво. Това е много смъртено. Ще играем кое. Начи. Мисля, че имаше едно. Ето го. Това ниво ще играем. Сега. Това много яко, човек. Не, майка ти. Премаза ми топките. Има кръв. Не! Да ти еба, майката. Исках да си го изигра. Не. Не се раз. Добре. Това ниво беше изключително смотано. Дайте някое друго. Абе, сега ще игра едно, където мога мина, ама да е с колелоли. Това Battlefield 2 Catch 17. Мисля, че това е... това е! Не! What the fuck? Гледайте, хора, гледайте. What? Добре, това беше много яко, бе. Ева ти бъка. Хора, това трябва да го снимаме. Така. Добре, хора. Това беше много готино. Майко мила. Боже. Леле, хора. Дайте един лайк или се абонирайте за това нещо, защото е много готино. The fuck? Майко... това беше тъпо. Искам някое по-ново да си направя. Така, гледайте. Добре, защо винаги ги бутам шишета? Лайк. Дуф, мадафака. Да! Погледнете, хора. Дайте и за това лайк, защото гледайте как се е наклонило. Да, фак! Добре, тази игра мисля, че ще правя доста и видеото за нея, да се каже. Майка, отдема тя като 2 пъти вече направи готини неща. Ще дам 5 звезди. И сега още един път гледайте. Само че така ще бъде. Помисля, че... Добре, защо момятаме? Чакай, сега се питам. Дори с камък... така, ай сега да. Ще мога да взема. Аре, нема, майка му, нема. Така. Добре, тази игра нещо малко ми е тъпа. Не знам, нещо ми стана. Чакайте отново ще почне да я.
Гледайте сега. Гледайте. То ни едно не стана, бе. What? Кръка ми се бъгна, вижте. Гледайте. Ще как ми е кръка? Бат, странно. Добре, това. Боже! Майка му да еба! Хора, погледнете какво направих! Вижте това! Погледнете това! Моля ви се, дайте лайкове и напишете още да играем Happy Wheels, такива неща, пишете някакви игри там да играя. Майка му да еба! Три пъти направих Battlefield, човек. Майка му, боже, дайте лайк, чакайте и си го снимам и аз това. Така, снимах го. А защо с колоните ми не баца? Чакай, май баца. Те са се изключили, бе. Чакай сега. Не, бе. Чакай, спущим голем екран. Добре. Сега го пуснахме с... това вече не беше работи. Мейк! Аре, само за малко трябваше. И сега си ударя главата. Как си издах? What the fuck? Добре, какво стана, бе? С другата... Боже мой! Добре, това беше как го пусна и то... Направо само база. Чакайте. Така става. Бре, доста май съм ги увеличил, моите колонки. Така, сега. И последното ниво. What? Какво? Това влезна под... Да, фак, човек. Глеца. Дай на капачка. И да, хора, сега влизаме да играем кое ниво. Пишете под коментарите какво ниво да играя. Да, какви нива да игра. Значи ще играем това. Това ли бе, кое да играем? Това искам. Това след нещо там не мога да прочита. Но то на английски даже. Добре. Ще напиша след малко What? Това е много яко, е! И какво трябва да са? Добре. Чакай, не мога да разбера. За да тръгна, какво трябва да направя? Да натисна Space. What the fuck? Това не тива! Мани, батяк за това, бе. Аре, бе. Как да върна назад? Искам да си мина нивото, бе. Ето. Не, искам отново. Добре, това ниво вече ми харесва, да. Готино ще да си. Запали тази дядка. Дай. Гледай сега как лети. Така лети, бе, и какво стана? Залепих ли се? Какво стана? Колата ми. Добре, тази кола напълно лети, човек. Искам сега да натиснем газ да откъде тази гола. Добре, какво натискам аз да... Добре, това ниво вече ме нервира. Ще взема да гръмна вече, толкова нервира. Добре, ще видим някое друго. И да, напишете под коментарите някакви на Happy Wheels да играя. И да, това го играхме, и да. Не, това ще играем. Така, нека.